Хакуна Матата. Какво? Хакуна Матата. Никакви грижи. Хакуна Матата. Колко мъдър съвет. Хакуна Матата. Май звучи добре. Живей спокойно, гледай само напред. Най-върховната стратегия. Хакуна Матата. Хакуна Матата? Да, нашето мото. Какво е мото? Нищо, какво се моташ тук? Я слушай, с тези думи забравяш всичко на мига. Така е. Вземи за пример Пумба. Да, той беше един младок. Когато аз бях младок. Върха си. Мерси. Откри, че притежава чуден аромат. С лекота би засечил с него всеки примат. Аз съм финна душа, нищо, че съм тлъст. Ей, боли, щом открито те сочат с пръст. И обята, Той ме тъйса. я потъна от срам. О, имаш ли срам? И не може да мръдна. Горкия дожд. Поискам да... Ей, Пумба, не пред малки деца. О, простете. Хакуна Матата, колко мъдър съвет. Хакуна Матата, май звучи добре. Живей спокойно, гледай само напред. Пейте те, най-върховната Стратегия. Хакуна Матата. Добре дошъл в нашия скромен дом. Тук ли живеете? Живеем където си поискаме. Дом е там, където дупето ти седне. Толкова е красиво. Гладен съм. А пък аз бих изял цяла зебра. Свършили сме зебрите. Или антилопа? Хипопотам? Не. Слушай, малкия, като живееш с нас, ще ядеш като нас. Хей, това прилича на отлично място за вкусотийки. Какво е това? Ядене, погледни отблизо. Хубаво е. Като крехко пиленце. Лигав, но питателен. Това са редки деликатеси. Пикантно и много приятно хрупкаво. Много ще ти хареса. Казвам ти, малкият, това е прекрасен живот. Никакви правила, никакви отговорности. О, тази от уния спълнеш. И най-хубавото, никакви грижи. Какво ще кажеш? Ами, Хакуна Матата. Лигав, но питателен. Антей! Живей спокойно, гледай само напред.